Здравейте, добре дошли в новия епизод на Taste of Life, един подкаст, който правим с подкрепата на АЕГ България. Днес мой гост е Христо Филев. Христо е един от най-талантливите български готвачи. Той през последните години спечели 2 пъти готвач на България. Да, 2 пъти. Участва и мисля, че изпечели тук местната надпревара за Бокюсдорф. Като коми, да, пак 2 пъти. Като коми, пак 2 пъти. И през последните години така направи няколко много интересни първоначално стажове, а сега и последно вече беше на работа в много интересни места по света, като последното, и това ще е може би така в основата на днешния ни разговор, работа в Централ, в Лима, в ресторанта, световно известния ресторант на Вирджилио Мартинес. Да, Виргилио. Да. Добре дошъл. Добре заварил. Много години следа пътя ти и много ти се радвам за хубавите неща, които ти се случват. И така всичко това, което правиш, си личи, че полагаш огромни усилия, защото нищо не идва даром в този живот, и така това е нещо, което при тебе виждам как се отплаща и много се кефа. Благодаря. Да тръгнем. Аз видях тук преди 10 дни, 15, че се върна от Перу и ти писах. Ти каза, добре, ама след една седмица, че имам тук едно пътуване, гледам, че направи един тур Вроцлав, Прага, Виена. Беше планирано отдавна, да. Реших да попътувам малко с влак из Европа. Как ти се стори Европа след Южна Америка? Доста добре. В интерес на истината, България ми се стори доста зле, ако трябва да съм откровен. Но Европа тотална разлика от Латинска Америка. Наистина тотална разлика в начина на живот, в начина на мислене, в забързаността. Но според мен малко трябва да взема от тяхното така парти настроение, да се каже, в Латинска Америка, което те притежават в себе си. А положението там маняна ли е или по-скоро е по-спокойно? Те имат много проблеми, с които ние не се сблъскаме в Европа. И в същото време са доста, бих казал, че живеят доста щастлив живот, не знам как го постигат. Но има хора, които живеят в ужасна нищета там и наистина преживяват с еквивалента ние да преживяваме с по лев 2 на ден. Те преживяват там. И с това се налага да хранят семейство и в същото време са, като ги видиш по улиците, танцуват, буквално танцуват по улиците, много интересно. Много интересно Латинска Америка. Това не мога да пишеш думи, трябва да се отиде, да се преживее, да се поживее с тези хора, с начина им на живот. Всеки петък, примерно, свършваме работа и всички са готови и отиваме просто да танцуваме. И отиваме в дискотеката да танцуваме и дори не става просто за алкохол, просто хората отиват, поръчват си една вода и почва едно танцуване 3-4 часа след 16 часова смяна и това е начин на живот. Ще разкажеш по-подробно за това. Кажи ми за тази седмица тук в Европа. Ти обиколи няколко ресторанта, най-вероятно така по-интересно. Да, но не са нещо... Как ти се вижда храната в точно Полша, Чехия, след това в Австрия? Бях приятно изненадан в Полша, ако трябва да съм откровен. Беше много вкусно. Посетихме едно бистро, което е Бип Гурмант. Храната беше наистина доста добро ниво. Бяхме на още няколко... Разбрахме, че на почивка няма ходим по такъв по-висок клас ресторанти, само това беше единственото място и искахме да отидем в по-традиционни ресторанти и храната откровено е доста вкусна. Отдавна, принципно храната в Австрия и в Чехия, гуаш, патицата с зелето си е... Няма как да се сбъркаш, просто вкусна храна си. Цената как беше? Цената е в Австрия си, Австрия, там няма какво да коментираме, но в Полша беше основни от сорта на тук, ако го обърнем в евро, са на около 20 евро, 15 евро, което не е нещо непосилно. Което е даже доста добре. Да, дори в бистрото Бип Гурманда основните варираха до 20-25 евро. Най-скъпото беше 40 евро, ако не се лъжа.
Питам, защото ти се връщаш сега в България и това ще е едно от нещата, които със сигурност ще ти направят впечатление. Ментално всъщност там работят, валутата в Перу е солес и ние като отидохме, реално всичко ни се струваше много скъпо, защото реално 1 евро е 4 солес и като пазаруваме нещо, примерно една вода е 4 солес и то като се върнахме тук в България вече една вода е примерно 50 евроцента и ментално тук ни се струва всичко много по-евтино, отколкото, то реално цената е горе-долу еднаква. Но в първата една седмица тук всичко ми се струваше адски ефтино и в сравнение с Перу, но Перу наистина има някои цени, някои неща, които за нас тук са ефтини, примерно киселото мляко. В Перу едно половин килограм кисело мляко е 10 лева, примерно. Най-нормалното и то дори не е хубаво. Те може би нямат традиция. Но за сметка на... Да, нямат традиция, но сметка на това, затова една държава като отидеш не може да съдиш по нещата, които ние сме свикнали да ядем, трябва да съдим по нещата, в които са местни там, примерно авокадо, може да си купиш 1 кило авокадо за 3 лева и то говорим за авокадо, което не мога да пробваш, което тук е трудно може да се пробва. Но са много богата на история, култура, народ, не култура, богата на история народ и продукти, с които работят в Перу са... Може би за това ресторантите в момента в Латинска Америка са сред най-добрите в света, защото продуктите, с които разполагат, наистина са... И самия факт, че не могат да се докарат до Европа много от тях. Или могат да се докарат, но почвата там е различна. Не е същото, да. Като сложиш историята към продукта и просто по различен начин преживяваш яденето на дадения продукт. Да те върна малко назад, преди да се върна отново в Лима. Значи ти в България основно си работил в Маринела, с да. Петър Николов и с Андрей Стилов. И с Андрей Стилов, с Веселин Калев, после в Зорница. Да, Зорница Family Estate. Това са ми двамата основни работодатели в България. И в така известно време беше в Black Sea Rama в бутик хотела, но тогава работеше, ти беше като главен готвач. Да, то Black Sea Rama реално е за същите собственици, които да държат Зорница. Да. И се отвориха нов хотел и ми предоставиха възможността да го поема. И работих там. Реално отворих първата година, в която отвори ресторанта на хотела, като концепцията беше да се дава закуска и в същото време 4 дни от седмицата да е вечеря, fine dining вечеря, да. Да, аз малко след това ходих вече в Белин, като ти беше заминал. Беше така, че горе-долу видях каква е концепцията. Тело е доста красив, много ми харесва. Да. Добре, това беше пътят и в България. А как тръгна всичко с чужбина? Всичко тръгна от Ючелин, като разбрах за Ючелин от Симеон Николов от Монката. Той беше, видях местата, по които обиколи, стажовете, поговорихме си, даже като кандидатствах, той много ми помогна с процеса на кандидатстване, кое как се попълва и одобриха ме. Точно преди бяхме в сервис в Зорница и точно преди началото на сервиса получих имейла. Мислех, беше минал вече може би месец и бяха ми казали, че до 15 дни се свържат след края на периода за подаване. Не се бяха свързали, беше минал почти месец. Мислих, че са ме отрязали и точно преди сервиса ми пратиха имейл, че съм одобрен. Бях много щастлив. 23-та или 22-та? 23-та. Същата година заминах за стажовете. 23-та, март месец подадох и април месец края ме одобриха. И така, започнах комуникация и септември месец заминах за Швейцария. Беше... Ти какво направи там традиционния стаж в тризвестния им ресторант? Да, стажа започва в Шлос Шелстайн, ресторанта с 3 звезди. И след това зависимост как са направили координацията от... има си човек, който отговаря за Ючелин, за всички хора, които са приети. Те им правят организацията, комуникация с ресторантите, оговарят местата за спане, с полетите. И вече според тях как са ти направили програмата и се започва. Аз веднага след Шлос заминах за рибарска лодка в то едно езеро от Цюрих, Валенсис. Аз не говоря въобще немски, така че най-вероятно ще кажа доста от нещата грешно. Тюк на рибарска лодка на Валенси, живеехме във Валеншат и една седмица изкарах с Питър, се казва рибаря. Беше наистина
уникално преживяване. Ставахме сутрин, ловяхме риба и вече след това отивахме беше си направил нещо като кухничка, в която обработвахме рибата и обикаляхме, после я продавахме, вакуумирахме и я продавахме на ресторантите в региона. И веднага след това заминах за Централ. След това последва Хотел де Вил, отново Швейцария, 3 звезди. След това последва Франзен в Швеция, отново с 3 звезди. И след това минах през Мандра отново в Швейцария за производство на различни сирена. Преминах през Пекарна отново в Швейцария. И стажа ми приключи отново с една седмица в Шльос, като там вече започнах и да си правя финалния продукт, тъй като учили ни изискват всеки Имаш нещо като финален продукт, който... Завършваш клас. Не точно. Финален продукт, който трябва да се произведе, който трябва да може да бъде произведен масово, едва ли не, за да може да бъде продаван, да финансира реално следващите училища. Това е цялата концепция. Много 95% може би от тези продукти не стигат до това да бъдат произвеждани, даже по-голям процент. Малка част биват произвеждани, те имат магазин в Каса Каминада и Мезград, където има ресторант, пекарна и имат нещо като бутиково магазинче, което продават колбаси, ферменти и такива неща. Ти какво направи? Люти сосове с типичните вкусове от всяка една държава, в която съм бил. Имаше лют сос и съответно и български привкус. Имаше лют сос, който беше направен с ахия марио, която е чушката от Перу, с морски зърнестец, който е нов, който идва от скандинавските държави, и с лютата чушка български морков. Имаше... Ферментирали ги, направили готвени? Да, ферментирани, след което затворени в шишенци и пастеризирани. Направих още направих 3 соса. Единия беше с лангустини от Норвегия, малко самардала и не мога да сетя вече с какво съм ги направил, честно казвам. Не си ли запази някоя? Не, аз рецепта съм ги запазил, просто от една година не съм мислил за това отвед и там са ми излезнали от главата. И един имаше с женско биле, което в скандинавските държави е страшно нещо, не знам как го ядат, честно казвам, не мога да си ума ми да го поверя, но женско биле... Добре, не мога да се сетя наистина с какво ги направих. Я да се върнем на рибарската лодка там. Риба от езерата? От езерата вадехте, то е ясно. От езерото. От езерото сьонгова пастърва, щука, костур и то пак е пастърва, не съм точно сигурен коя е спецификацията на пастърва. Не изглежда като балканската пастърва, която е тук, но... От червеникава ли? Не е червеникава, но просто самата риба има много... То си личи, че е пастърва, но има малко по-специфично тяло и самите риби тежаха около 2-3 кг. Даже докато бях там, хвана и рекордно голяма сьонгова пастърва, беше нещо от сорта на 8 или 9 кг, беше много хубава голяма риба, но предимно костури много вадехме. Малки костурчета. А вие какво после... Зависимост от рибата. Хубавите риби, сьонговите пастърви, той пишеше на някакви ресторанти тип Шльос в региона по... Искате ли я цяла? Или... Искате ли я цяла, да. И ако по-специфичен ресторант искаше, той ми ги караше рибата до Шльос и така, но костурите ги филетирахме. Интересното нещо, техниката, която научихе. Да, костура принципно е тегава риба за чистене. Пускаше рибата в белачка, в машина за белене на картофи индустриална, за да им махне люспите и перките. Това беше нещо. Не се ли? Или тя като е прясна и е достатъчно... И беше си хванал време и за колко количество риба да сложи, така че не съсипваше самото филе. Писал перките и главата, примерно, и люспите тотално се унищожаваха, но самото филе си оставаше цяло и после само махме вътрешно си я филетирахме. Това беше нещо, което за първи път виждам. Щуките ги филетирахме, само сьонговите пастърви ги оставахме, удирахме и ги оставахме да dry age, така да се каже, за една нощ да изсъхнат и после ги даваше по ресторантите. Спецификата. Но ти е дал така едни умения, които иначе е трудно... Не знам дали се пречупа да пусна риба в белачка за картофи но... Трябваше това да им го направиш в лима, да ги видиш как ще реагират. Не, мисля, че... да изпаднат в шук. Може би тогава нямаше ми предложат работа, ще ми казах да се прибирам в България, ако го бяха видяли.
Много респект има там към морските дарове. Човека, който работи на морските дарове в Централ, който отговаря за тях, така, много страсти има към морската храна и наистина, ако беше видял нещо такова, може би можеше ме заколя там на място, ако го беше видял да го правя. Чакай още малко да те държа в Швейцария. За мандрата? Там мандрата беше семейна. правеше? Правиха много видове сирене, които сега имената не мога да ги запомня със сигурност. Интересно на истината, изнасяха сирене примерно за Сингапур, работеха с Номад хотела, Номад мисля, че се казваше хотела в Ню Йорк, който е свързан с Елеван Мадисън парк. С Елеван Мадисън парк също са работили с много известни ресторанти в света и изнасят сирене. Семейна мандра, мисля, че беше трето поколение. Интересното там беше, че отново хората много си обичаха работата. Човека ме заведе до фермата с кравите, от която взимат млякото. Специфична храна. Самият човек, който произвеждаше сиренето, регулираше с какво хранят кравите, за да... Да, масленост. За масленост, да, и беше забранил с някакво специфично сено да ги хранят с, примерно, определени зеленчуци, също не беше позволено да се дават на кравите да ядат. И бяха връзката между човека, който произвежда млякото и човека, който после се прави сирене от тях, беше много, много близка. Не е, примерно, ще изкупа 20 тона мляко от някой, за да си направи сиренето. Следеше се абсолютно всичко, правяха се условията, в които живееха кравите, като отидохме да ги видим, бяха по-добри условия, от които може би някои хора в Перу видях да живеят, което е малко... Това е малко тъжно. Тъжно, да. И произвеждахме... Интересно там беше, че за много сирената използваха лактобациликус булгарикус, за да ги произвеждат. И сири, вече съм забравил рецепт. Смисъл, основно зрели, твърди сирена? Всякакви сирена произвеждаха. Меки, тип бри, с синьо сирене, произвеждаха твърди сирена, но качеството на млякото беше наистина, като ми даваха да го пробвам, качеството на млякото беше... Всичко започва от млякото. Ако нямаш качествено мляко, кравата не е отгледана правилно. Следи си много за храната на животните и след това вече, като се получи млякото, наистина правилата в самата мандра са първо, като се започне от чистотата и протокола, през който се минава, за да почнеш да работиш, дезинфекциите, облеклото. Всичко е процес, който се следи до последната, в смисъл няма нещо, айде остави шапката, че ти е леко изкривен и че ти се подава един косъм или че не си... При всяко едно докосване на различен обект, при всяко едно докосване на различен обект трябва да се отиде да се дезинфекцира с дезинфектант ръцете до тук, защото сиренето се пипа с голи ръце. Буквално до тук и температурата на водата е около 40-50 градуса. В смисъл, буквално леко си гориш ръцете. И този процес се случва сигурно за една смяна се случва над 100-200 пъти да си дезинфекцира с ръцете. И всичко има начина, по който... Всеки един процес при производството на сирене има много специфична температура. Начина, по който сиренето се реже след като е коагулирало, има огромно значение. Времето, за което... Времето се измерва с pH-то, но времето, за което сиренето се оставя преди да се прибере на студено, времето, в което се оставя в подсолена вода после. Всяко едно нещо си има точно определен начин на правене и трябва да се следва, за да буквално човека произвеждаше консистентно, без никаква разлика в сирената, може би от най-добрите сирена, които съм пробвал. Добре, и да минем на последното място от обучението и преди ресторантите. Също то е между тях, но пекарната също е много интересна. Аз бях и забравих да кажа, бях и в шоколадова фабрика в Белгия. Също и това добре, значи ще кажеш няколко думи за нея. Е много интересно. Питам те, защото те не случайно са го вкарали това в обучението. Те са го направили хем да помогнат на местните производители с работна ръка, но и сега за една седмица някак излезна човек, който му си направи мандра и да произведе сиренето, но се запознавам с начина на производство на този продукт и как да се каже, вече имам с други очи гледаш не е просто сирене, като виждаш процеса, през който се минава.
И знаеш какво седи зад това хората. Да, и ти дава начин на мислене и вече по този начин вече стига, като си купуваш нещо от магазина, не е просто един картоф, виждаш начина, по който някой е ставал, да го поливал, почвата е разоравал, вече по друг начин гледаш на самия продукт и като съм видял как ставаме в 5 сутринта, после тази риба как съм я уловил, после като съм я оправил и като ми остане крайчето от опашката, като работя с нея, няма вече да го хвърля в кофата, защото знам през какъв процес е минало цялото това нещо да стигне до мене и може би аз по него гледам от тази гледна точка, че тези микростажове при производителите са добавени точно тази гледна точка да придобиеш уважение към продукта. То реално има списък от неща, които можеш да си избереш. Може да не са пекарна, може да отидеш в бар, да си миксолог за една седмица. Можеш да отглеждаш цветя, може да отидеш да си с ловец, да ловите елени, примерно. Има много неща, които мога да си избереш. Хляба, да, в пекарната в Швейцария. Беше малка пекарна, не малка, в смисъл, беше голяма пекарна, която зареждаше целият регион и ресторантите с хлябове. Съответно имаха и магазин, от който може да се продаде, но не само хлябове, правиха крекери, гризини, питки за бургери. Тоест са работили се значи и с квас, и с мая, и с квас, мая, с каквото се сетите. Произвеждаха круасани, но нещо, което там най-много ме шокира, още буквално от първото нещо е бързината на работата. Аз не съм виждал. Ние произвеждахме, 4 човека произвеждаха за 6 часа, 8 часа, произвеждахме нещо от сорта на 2-3 хиляди хляба. Производството, бързината на работа беше... А до каква степен беше индустриализирано? Всички хлябове се правиха на ръка, но примерно в пещите бяха 4 огромни пещи. Си има машина, която се редят, то е една, не знам точно как го пише, един дълъг плот, който е прикачен към скеля или електрическо селе, на което се слагат хлябовете, натиска се бутон, дига се до определената пекарна и то вкарва всички хлябове наведнъж в пекарната и ги изкарва. Не знам точно дали го описвам правилно. Ако може да се каже, че... Вие сте правили оформянето, а пък вече вкарването по-ростико, примерно в пекарната, която е в Шльос, всичко се слага на лопатка и хляба се вкарва на ръка в самата пещ. Да. Тази машина, всичко се реди на самата машина, натиска се бутона, се качи до определеното ниво, защото те са 4 фурни на 4 нива и ти вкарва примерно 80 хляба наведнъж в цялата пещ. И след което не съм сигурен, не си спомням вече дали ги изкарвахме ние или ги изкарваше отново машината. Най-вероятно машината ги изкарваше, да. Имаше си голяма машина за втасване и отделно си имаше конвектомати за хлябовете, които са на... По това време във Франция се прави галет де руа с малкия Исус Христос вътре, точно хванах този период. Този тип хлябове се печаха в 3 конвектомати 20 за 20 ви и отделно имаше 4 фурни и 2 огромни фризера. Беше максимално индустриализирано, но все още да бъде ръчно направен хляб, не да бъде месен, не да бъде оформен от машини или нещо такова. Вие какво оформяхте и само правихте разрез или... Зависи от хлябовете. Някои хлябове дори не се правиха разрези, правихме плетени хлябове, брьошове, питки, това според кексове. Мен е много полезно за теб, чисто като хляба е ключов. Аз имам доста страст към производство на хляба. Наистина беше доста изключително. Много ми отвори очите бързината за работа. Наистина тогава малко, как кажа... Стресира ли се? Не съм се стресирал, защото това са хора, които все пак го правят от повечето хора. Работеха от 20 години в тази пекарна. Нормално е да са по-бързи от мене, но бързината наистина не мога да се опише с думи. Да звучи нереално 4 човека правят 2-3 хиляди хляба за няколко часа, но наистина ги правеха и не знам просто как им се получаваше. Човека, който месеше тестата, имам чувство, че месеше по тонажи. Тонажите, не знам как го правиш. Сам буташе всичко. Добре, да минахме през тези страничните, които са обаче много важни и да отидем към ресторантите. Първият ти голям стаж беше в той е двуседмичен стаж. Всеки започва първо от Шльос. Той е замък с ресторант. Където е и ресторанта, в който си имел на работи. Да, той е като едно затворено замъче. В интерес на истината, деня, в който монката стана главен готвач, аз започнах моя стаж. Буквално той ме взе от гарата и той се настани и аз се настаних. Започва се от Шльос. На самото място са Шльос-Шльостайн,
Оц и Каса Каминада, трите ресторанта. Бях много... Първият ми ден беше... Как да кажа? Като цяло, винаги съм... Знам, че съм добър готвач. Само, че, как се каже... Да го кажем така, едно е да си първи на село, друго е да си последен в града. В България мога да печеля състезание и като която кухня да влезна да съм най-добрия, но винаги го има от това съмнение в мене, дали ще съм на достатъчно добро ниво да съм в 3-звезден ресторант, което винаги ми е било целта. И така влезнах много, буквално ми трепереше ръката първия ден на работа, беше много... Много се бях сдухал. Но до края на първата седмица вече се чувствах комфортно. Втората седмица, когато започнах, вече си бях доста уверен, че си имам умение и вече... Че си на място. Че съм си на място, да. Yeah. И вече след като минах и всичките стажове и начина, по който комуникираха хората с мен, най-много нещо, което ми даде най-много самочувствие е, че реално като изключим Шльоз, във всеки един друг, дали в Рандзен или в Централ, в абсолютно всеки един ресторант, главният готвач да говори с мен, че съм се справил много добре и ми предлагаха работа и в трите ресторанта. Това е нещо, което най-много ми донесе самочувствие, че съм на това ниво. И в Шльоз започнах в топла кухня. Една седмица изкарах в топла кухня, защото с мен започна още едно момче, то започна студена и след едната седмица се разменихме. Бях в пекарната за една нощ и наистина разликата в продуктите, в майндсета, във всичко е коренно различна. Не може да се опише, трябва да се работи по тези места, да се изпита. Колко далече сме от това ниво? От тризвездно ниво? Не, дори не тризвездно. Аз говоря дори за изобщо по отношение на продукти, постоянство, майндсета, цялото отношение, нали, към продукти. То смятам, че идва от човек. Ако един човек направи кухня и мисли по този начин, ще зарази останалите. Не. Всичко е невъзможно, докато някой не го направи да стане възможно. Това е според мен разковничето. Ние всички, то е нещо много такава наша черта на Балканите е да съдиме другия и да не се вглеждаме в себе си. И това няма как да стане тук. Според мен не е така. Тръгва от всеки един, ако всеки един от нас в кухните, като дали си шеф на станция, главен готвач, собственик, ако всеки един от нас майндсета му е по този начин, ние неименуемо ще заразиш хората около нас и това нещо ще се случи. Просто ние самите може би не сме такива, затова не се случва. Аз така мисля, че е положението в България. Всички смятаме другия не го прави как трябва, ама и ние не го правим как трябва. Примери безброй. Примерно в Шльоз минават хора, берачи от гората и ни предлагат гъби. Ние няма какво ги правим тези гъби, не са ни от менюто, но се купуват, за да може хората да продължават да правят това, което правят, за да продължават да берат гъби, за да продължава малкият производител да произвежда сирането или хляба, или подкрепят се. Има тук става тази общност. За това, че реално това е система. Това е система, да. То е просто даже философия на живота на тези хора, изградена върху това, нали, уважение към труда на другите, към себе си, да, към нещата, които правят. Мен по-скоро това ме притеснява как може, нали, тук да се случи, защото за съжаление го нямаме все още. Нали. Каквото я си говорим. Както се случва навсякъде, трябва да променим себе си, за да променим. Аз в мен виждам някой път, като съм в някои ситуации, примерно в Централ сега, като съм работил и реагирам по определен начин и в момента, в който реагирам по дадения начин и веднага ме удря мисълта, държи се като типичен балканец и трябва да коригирам начина, по който съм се държал. Просто ние имаме, аз имам то едно като чувство на апатия, имам чувство, че имам в нашата общност и това е нещо, което най-много трябва да пребориме. Това е лично мое мнение. Това е много важно, защото ти в крайна сметка първо ти ще си от носителите на промяната, дай Боже, нали?
и опита, който си натрупал на различните места и различните култури, защото ти е много интересно. Реално скокът ти от нали, може би най-уредената държава на света. В един момент отиваш в Южна Америка, която е пълна с контрасти, която е страшно интересна, съвсем друга култура. Всъщност давай направо да скачаме там и да разкажеш. Откъде да започна? Ами дай от 23-та първо, от първото ти ходене. От стажа? Първи ми престой, като цяло периода ми, в който бях в Ючелин и стажовете, и следващия ми престой в Централ са две коренно различни преживявания. Да, това е интересно всъщност. Докато бях на стажа, аз бях като конска паци. Бях тотално фокусиран да изрина всичко, дето има пред мен, за да ми се получат нещата. Да влезна и да съм не просто най-добрият стажан, да съм най-добрият в кухнята. Това ми беше майндсета от влизането в кухнята. И разликата от тогава и сегашното ми преживяване, че сега успях да преживея какво се случи. Успях да не съм само в дъската и да виждам околните, как работи другата станция, как комуникират, как сервитьора сервира. По време на стажа бях много във всичко, което правя. Буквално не виждах човека отсреща какво прави. Просто всичко ми беше моята станция, това е моята работа. И естествено трябва да следя работата на станцията и помагах на хората около мене с каквото мога, но това беше моята работа, трябва да направя възможно най-бързо и възможно най-перфектно, и това ми беше в майндсета. Може би заради това получи шанса от миналата година да отидеш да работиш, нали, вече... Ама смятам, че като изключим това, имам доста други качества, които могат да се проявят малко след това, и те се проявиха при второто ми отиване, при започването ми работа в ресторанта, и смятам, че заради другите минати качества, които са начин на комуникация, за воденето, те доста, така се каже, бях един от любимците на шефа, така се каже. И бях от изпъкващите в Централно. Това е много важно. Може би с годините се развива това умение да се надигнеш над станцията и да почнеш да гледаш малко по-глобално над кухнята, за това как... Ето, това е част от развитието. Да, част от развитието. Може би тогава не съм го бил дораснал още да мога да гледам по този начин. В момента на колко си? 27. 27, значи си бил на 25, да. Прекалено млад си бил, така че няма какво да те притеснява, в смисъл това, което той било част от пътя просто. Да, това си говорих с Петър наскоро, че имам чувство, че пътя ми е много така... Не съжалявам за нито едно място, на което съм работил, или за решение, което съм взел. Смятам, че всяко едно нещо ми е дало много, много добри качества, които сега, като отида в такъв тип ресторант, и ми е много лесно да се адаптирам. За започването ми на работа в Маринела ми донесе умения по организация, които нито един ресторант не мога ми донесат. И в момента точно тези умения на организация много ми помагат точно в тези ресторанти. Да, заради мащабите в Маринела. Мащабите и начин на организирането на работа, защото обикновено в един голям хотел, говорим в голям хотел, трябва да правиш не едно нещо. Примерно имам един сервис, трябва да направя примерно 10 неща за този сервис, трябва да направиш 10 неща за 10 различни събития. И те трябва да се учат. И тази организация, как се организирам оптимално, работата да свърша максимално много неща за минимално време, много ми помогна в всички ресторанти, защото когато работиш в един ресторант, такъв тип организация, която получаваш в един хотел, не мога да я получиш. Защото просто работата е различна, динамиката на работа е различна. И тези 5 години в Маринела реално много ми помогнаха и на този тип умения, но ми липсваше, може би едно от най-важните умения е вниманието към много малкия детайл и бързината. Бързината от тип как да нарежа нещо перфектно, което не ми се налага да го правя в хотела. И там вече дойде Зорница и Веселин Калев. Там вече тези умения ги... Това е много интересно и скока, защото от огромния като мащаби за България Маринел, отидеш в Зорница, което пък беше съвсем различно място като цяло. Аз бях в Маринел, бях изгорял вече, нямаше какво повече да се случи там. Идеята е скокът и от едното в другото тогава. Веско ми писа да започна в Зорница и дори
Не си спомням точно, но не го и мислих много. Наприех и то решението ми не беше толкова, дори не знаех къде отивам, ако трябва да съм откровен. Решението ми не беше толкова, защото ще работя с Веско или с Зорница, в Зорница Family Estate, но по-скоро толкова вече наистина не ми се работеше в Маринела и исках просто промяна за себе си и реално това решение наистина е много добро, защото с Веско се сработихме много добре и мястото в последствие, като отидох и го видях, се оказа уникално и наистина отново обикнах работа си. Кажи за първият изблъсък в Централ, изобщо с менталитета, с отношението към работа, с продуктите, с цялостно, защото съм абсолютно убеден, че е било тотално различен свят. Тотално различен свят. Пак казвам, по време на стажа не обръщах толкова внимание на хората около мене, като че ли просто отивах, знаех, това са ми задачите за деня и това трябва да свърша. И наистина тогава може би не проумях колко неща се случват около мене, колкото сега проумях. Сблъсках се с много продукти нови, което беше в ресторанта използваме сигурно 250 зеленчука и 220 от тях са непознати за България и за Европа, може би. Това е много сериозно, просто е... Много сериозно. Работи се с... Ти си бил като да, ударен. Да, като... То е много интересно, защото много такъв момент е, защото примерно сега видиш един картоф, знаеш примерно колко много неща мога да направиш с един картоф. И аз там отивам и виждам един продукт и не знам какво мога да направя с него. Е много такъв интересен момент. Ти нито познаваш текстурата, нито вкуса, нищо. Не знаеш какво правиш дори с обелките. Да, много интересен момент е и все едно се научаваш да готвиш на ново. Буквално все едно се научаваш да готвиш на ново нещата. Я разкажи малко за тези зеленчуци, че е много интересно. Ами аз почна да говоря, да започнем от туберите са семейство на картофите. Като започнем от видовете с картофи, с които работят, те са над 3000 тубери. И с семействата към тях. Най-разпространените са картофите, има различни папа амарио, папа негро, много различни видове картофи. Ако почна да говоря, няма да ни стигне времето. За картофите като цяло не знаем, че те имат огромно... Но най-разпознаваемите от тяхното семейство са машулата, оката и оюкото. Те са едни много, криви, лилави, оранжеви, много са интересни и специфичното при тях е, че могат да се ядат и сурови. Мисъл, без да пострадаш. Да, без да пострадаш, сурови, даже се ядат сурови повечето от тях. Вече през какви зеленчуци други да минаме. Такви е смисъл с много висок хидр. Смисъл, влажни ли са вътре? Интересно е. Оюкото особено би го описал между картоф и репичка, така да се каже. Може да бъде сготвено, но... Да, той по-добре се яде сурово. Картоф, но е и репичка, но като ядеш се усеща, че има и леко нишесте в самата репичка. Не знам точно как... Няма нещо, с което мога да се съпоставя тези неща, да го дам като пример. Това прилича на това. Просто си самите си продукти. И така, като ви казвам, просто все едно изброявам някакви неща. Спряхме за малко. Ицо влезе да изкара малко неща, които е донесъл. Книги, които ти каза, че всеки гост, който дойде в ресторанта, получава този пакет от различни брошури и книжки, за да разбере за какво става въпрос. Давай сега ни запознавай, все едно сме седнали. Сега, като цяло да започнем от концепцията на ресторанта. Концепцията на ресторанта е, че всеки курс от менюто е различна надморска височина от Перу. Как знаем, Перу е от най-биодивърс държавите, най-много климати има, най-много различни видове зеленчуци, насекоми видове и много от тях са непознати за останалата част от света. Перу е централен ресторант, в който ядат предимно чужденци. И да започнем от влизането в ресторанта. При влизането в ресторанта много е интересно за хората, защото знаете, входовете на ресторантите по света, които са на това ниво, са бляскави, лъскави. Централ е една плътна метална ограда, 2,5 метра с бодлива тел отгоре. Това е входа за ресторанта от всякъде. Това е концепция или има причина? Концепция е. И в момента, в който се отвори тази врата и се влиза в градината на ресторанта, в която си отглеждаме растения от Андите и различни неща, които използваме в менюто.
При влизането ви се дава една картичка. Аз не съм я взел в момента, но се дава една картичка с карта на самата градина и с абсолютно всички видове, които отглеждаме. И хоста преминава заедно с госта през абсолютно всеки един вид и го показва и го представя. При влизането в ресторанта още на входа има една маса, която се нарича Меса Матер. Матер е организацията на Виргилио Мартинес за откриване и съхранение на различни видове неправителствена организация, която цели да съхрани, така да се каже, перуанската култура. И на тази маса има различни продукти, които са в сухо, в прясно, на прах, в различни състояния, но са подредени на една много красива каменна маса. И още при влизането има човек, който представя продуктите на хората. Запознава ги, така да се каже. И при сядането, общо взето с всеки корс, с различните корсове. Колко корса е менюто? 12. 12. Добре. Но концепцията му е 12 корса и всеки корс се състои от 3, 4, 5 различни чиники. Много доста храна е. И за да може да сложат лице до името, да запознаят хората с продуктите, към всеки корс, освен че даваме книга с специфичните продукти или нещо, към всеки корс има мостра, така да се каже. Най-добрият пример, който мога да дам е, примерно в 6-я ни корс, който се казва Сесина, се използва арапайма или пайче, която е една от най-големите сладководни риби, която идва от Амазонка. Съответно, ако дойде човек от Европа, не е много запознат с какво е това. Имаме на... това са тези чудовищните? Огромните риби, да. Те са като с динозавърски скелет горе-долу. Точно. Самата риба, после ще ви обясня как се транжира, защото е наистина борба с динозавър. Се носи на рибата няколко части от рибата, които са изсушени, примерно люспите, самите кости са изсушени и се слагат, подреждат се много красиво в едно плато и се показват на хората да се види. И това към всеки корс има различна мостра. Ние не наричаме мостри. При корса, в който ние показваме царевицата на хората, има примерно мостра с 8 различни зърна сушена царевица, които могат да видят и им се обяснява всяко зърно какво е, къде се отглежда. И това е общо взето. Книгите, тук в тази книга може да се видят различните тубери и корени, които сега ще отворя на произволна страница. Този корен се казва Дале, примерно. Интересното, за да се види, за да обясня горе-долу какъв човек е Виргилио и защото според мен той създава продукт, който задължително трябва да се види. Накрая на тази книгичка тази... Аз разбрах, че се контузил вчера. Да. Много неприятно. Тук има различни производители на самите корени и пише колко килограма на година могат да произведат и контактите към всеки производител, за да може всеки човек, който има бизнес, да може да се свърже с тези хора, за да може да им купи продукцията и реално да я използва в своя ресторант. Защото ние все пак не можем да използваме тези тонажи, които са написани тук, но някои производители примерно провеждат от определен вид корен, произвеждат по 10 кг на година. Това са даже не са производители, това са общности, които много от тях нямат вода даже. Това са много малки общности, на които той помага. И тук продължаваме темата с това да подпомагаш малките, да си основна част от това да оцелеят и да могат да продължат да произвеждат това, което произвеждат. Да, но като цяло Матер, неговата, да заговорим за Матер, е неговата неправителствена организация, която цели да съхрани перуанската култура, с която помага на общностите, с която откриват нови видове, които не са познати на хората. И ресторанта, реално, който смятам, че хората трябва да посетят, се казва Мил. Неговия ресторант, който се намира в Андите. И ако ще се пътува до Перу, Мил бих казал, че по-скоро е ресторант, а не Централ, който трябва да бъде посетен. Най-добре и двата, може би. Най-добре и двата, но Централ е ресторант, който човек да кажем, че някой ще се тагне, че е бил, че е такова, но Мил е мястото, в което може да се навърже цялата концепция на Виргилио и точно какъв човек е. Самия ресторант
построен в Андите върху Морай, в свещената долина. Морай е едно много красиво място, построено от инките. Работят пряко с общностите от региона, които са, буквално говорим за общности, които не говорят испански. Специално са наели за Вергилио работят антрополози, които ми помагат да комуникират с самите общности. И той купува земи там, за да може хората да сеят, и след това изкупува тяхното производство, за да им помогне. И в същото време, давам пример, е построил примерно детска градина специално за общности, за да могат хората, докато ходят да работят, да могат къде си остават децата. И не съм точно много сигурен. Построили са метеорологична кула, която не знам точно какви данни им дава, но им дават информация кога е най-добрият момент да си сеят продуктите, за да имат най-голям шанс да изкарат хубава реколта. И след това някои хора от тези общности, ако успитват се да ги интегрират в ресторанта и в бизнесите, след това да почнат да работят. Примерно имаше момче от тази общност в сервиса и в кухнята. И те успяват доста добре да се интегрират. И говорим за такъв тип човек, който не е просто ресторант. Този ресторант реално работи на загуба. Но на него не му пречи да работи на загуба, защото, така да се каже, има мисия, която е повече от парите зад него. Ти самия каза, че той е непрекъснато в ресторанта, въпреки че ресторанта си има главен готвач, който реално върши оперативната работа, най-вероятно. В тези ресторанти има доста, не само в Централ, в този тип ресторанти има много строга иерархия. Има кооперативен главен готвач, който е, така се каже, главен готвач на всички ресторанти. Има си отделно главен готвач, сушефове. Ти на каква позиция отиде сега да работиш? Започнах като коми и станах деми шеф да парти. Най-голямата пречка, която срещнах, е езика, защото там си говорят испански. Това ще да ми е другия въпрос. Най-вероятно не говорят всички английски. Даже много малка част говореха, но стигнахме до момент, в който се разбирахме и те с техния си английски, аз мой испански, успяхме да комуникираме доста добре даже. Да се върнем на Централ и след като сте настанени по масите, това е менюто, с което... Да. Това е менюто и тук може да се мести, да се види на каква надморска височина е всеки курс. Менюто стига от минус 15 или не минус 15, 15 метра под морското равнище и се стига до 4200 метра надморска височина. И това е нашия курс с царевицата. Ето, примерно, значи тук сме, не, че аз пък без очила не виждам, но виждам, че пише. Това е една пеля. Да, това е курса, който се казва Мил Морай. Това е курса, който е на 3600 метра, там където се намира ресторанта Мил и региона, който се казва Морай. Оттам използваме кабуя, което е вид кактус. Мунялив е вид мента от Андите, която е много силна и ароматна. И конукалив, което основно е листо от Андите, с което не мога да го прилича, защото си е собствено. Това е единствения курс, който сервираме. Сервираме два курса в едно. Той се сервира заедно с курса Sacred Valley. Sacred Valley е долината, която пак е в региона, но е една идея малко по-ниско в надморска си височина. Там сервираме чиримоя с върбена от Андите и мака, черна мака. И перуанската продукция в основата. Всичко е смисъл, от Перу. Основните елементи на перуанската храна. Айде така да го... То не само, ние използвахме абсолютно всичко ни беше от Перу. Нямаше нещо, примерно не работехме с соеви сосове, даже солта знаехме откъде ни идва. Абсолютно всеки един продукт идваше от Перу. Не работехме с вино, а работехме с чичедора, което е нещо като царевична бира. Ние си имахме цяла лаборатория за производство на пейринг и общо имаше... По-впечатляващо е да се отиде и да се пробва. То не е безалкохолен пейринг, защото имаше алкохоли, които ние си произвеждаме, но много от нещата са безалкохолни коктейли. И да се пробва този пейринг, защото е направен с
продукти, които са отново от региона и това се препоръчва. Ще се разбира, има винен лист и може да се поръча. Най-добре е да се вземе микс пейринга, който е коктейл и алкохол. Да се пробват част от вината от региона, но да се пробват и коктейлите, които се произвеждат в... То не могат да се нарекат и коктейли, течности ги наричахме. А с тебе беше и приятелката ти? Приятелката ми, тя е сладкар. Беше пейстри, при нея историята е, как се каже, интересна. Тя дойде с мен, за да ме подкрепи, но нямахме план реално къде ще работи и как ще живее с мен. Дойде, заживяхме и идеята беше да й намерим работа на място. Тъй като в Перу се плаща 30 няколко процента отгоре на това, което се плаща на нормален работник от Перу за чужденец. И не много хора искат да си наемат чужденци, защото им излиза доста по-скъпо. И като отидохме и питахме в Централ и в Коя дали има място за стаж за нея, да започнем с стаж. Но точно тогава в Коя имаше много хора и Централ ние имахме много стажанти. Имахме над 20 стажанта, може би, в ресторанта по това време. Буквално се пръскахме по шевовете. И нямаше как да стане. При което тя почна да търси работа в региона, но не намери и се бяхме отчаяли, така се каже. И тя си беше запазила билет за връщане. Вече на втория месец. В Перу имаш право да пребиваваш като българин 3 месеца, без виза. След това трябва удължение или да трябва да си удължиш времето за пребиваване, като имаш право до максимум 6 месеца, или трябва да си изкараш виза, или трябва да се прибереш. Всеки един ден останал отгоре се плаща, така да се каже, наказателна такса, която се плаща после при миграционните на излизане и има шанс да ти сложат черен печат и не може да се върнеш в Перу. При което на втория месец тя си запази полет, като по някаква причина полета и го отмениха, не знам защо. И запазихме втори, вече бяха минали 2 месеца и половина. И вече беше ясно, че тя ще се прибира, така се бяхме настроили. И полета е във вторник, вечерта в понеделник, беше 10:30, приключил сервис, вече изчиствам. И идва главната, тогава беше жена, главната готвачка на Централ, главната готвачка и Ицо, приятелката ти е сладкар, нали? И по стечение на обстоятелствата, аз понеже нямам досег до пейсти, защото те са отделна кухня и не си говоря много с тях. Оказа се, че в събота сладкарката ни не е отишла, една от сладкарките ни не е отишла и въобще не се е появила на работа и е ношъл и си е тръгнала реално. Аз това нещо не го знаех в събота и ми го казват в неделя вечерта, тя сутринта 6 трябва да пътува. И разговора ми беше така, че тя дори не ставаше въпрос да започне работа, да мине пробно и ако я харесат, тогава може евентуално да започне, при което беше малко плашещо за нея, защото тя не е работила в ресторант на това ниво. Аз бях сигурен, че ще се справи, но тя беше малко притеснена, но как се каже, взехме го решението, че трябва да остане, така или иначе. И взехме тази възможност, харесаха и още на втория ден и предложиха работа. И така се почна нейната работа в Централ. Супер, страшен кеф. И при което тя даже не просто, че не се справя, се справи доста добре и повишиха на втория месец. Доста добре се справи. Което ме кара да се чувствам горд. Скоро ще я каним и на гости, значи. Нека и да дадем още малко да се маринова. Да се маринова и да се развие, така да отлежи. Добре. Може да си говорим часове явно за Централно. Дай да излезем малко из това, което казах в началото, да излезем на улиците, клима, малко да разкажеш за храната, за хората, за това, което каза, колко те е впечатлило, нали, беднотията и нещата, в която живеят, но пък това колко са щастливи и колко са различни хората. И там много ясно може да се види контраста между бедните и много богати. Там може би средната класа е по-скоро към бедните и наистина много е... Като цяло Латинска Америка е много интересно място. Според мен трябва да се посети от хората, защото аз оценявам много в момента начина, по който живеем. Доста повече го оценявам начина, по който живеем в България. Защото много от проблемите там не се сблъскваме с тях. Наистина не се сблъскваме. Престъпността е един от
проблемите, с които за щастие тук в Европа като цяло няма такъв тип престъпност, като в Перу, Бразилия, където е още по-зле положението. Но там наистина не знаеш, днес ще излезеш на улицата и има шанс, и то не е малък, да те заплашат с пистолет, да ти вземат 2 лева буквално. И се случи на доста хора от кухнята. Нека да не се е случило на доста хора от кухнята. И фрапиращото е, че няма място, където на едно от момчетата в кухнята, докато си беше в таксито, 4 човека с мотори с пистолети. На друго момче пред входа, в който ние живеем, буквално пред входа в 8 сутринта. И това са неща, и това са туристически квартали с много полиция. Може да си представите в кварталите, в които няма толкова полицейско присъствие. И хората живеят по този начин и са щастливи. Не знам как се случва, но намират явно щастието в малките неща. Може би когато не е толкова консуматорски настроено обществото, поради факта, че не може да си позволят да са консуматори, намират щастието в малките неща. В танците, в музиката, в събирането да ядат пиле. Видях по социалните медии, че си играл футбол там. Да, имахме традиция в ресторанта да играем. Не точна дата, но си правихме, даже играехме с идеята беше да направим лига с ресторантите от региона. Играхме 2 мача, не се случи, защото графика на готвача е малко по-сложен. Малко по-тега. Трудно се организират 30 човека екип и още 30 човека екип да са на същото място. Но събирахме се доста често да играем в футбол. Да, футбол е религия в Латинска Америка. Перу не е особено добра футболна държава, но всички играят футбол. Да, много. Това цялото нещо помагаше ли ви за социализирането доста повече? Социализирането там е доста лесно, но хората са много топли, приветливи, веднага те приемат и са винаги склонни да ти помогнат с каквото ти трябва. Доста. Даже моя балкански нрав, така да се каже, по едно време беше те няма ли му остават на мира, почвах да си мисля по едно време. Буквално те канят като чужденец, който не съм там, който не съм местен и знам, че нямам приятели като тях. И ме канеха на всяко едно, на всичко. Буквално ако приемах всяко една покана, графика ми щеше да е от сутрин до вечер в почивните дни с занимания. Наистина стараеха се много да ме накара да се чувствам у дома и смятам, че успяха и създадох доста така добри приятелства. Не само с перуанци, с доста чужденци, които минаха през ресторанта. Много този тип ресторанти е много добро място за създаване на много хубави контакти с доста добри хора. Хора от цял свят. Да, и то са доста добри хора. Наистина доста откровено добри хора. Не само професионално, но и като хора. Коя ти е любимата улична храна от Перу? Пан де чичарон. Но ако е направен хубаво, човек, който отговаряше за готвенето за стафа, правеше наистина много хубав пан де чичарон. Това е питка тип багет, чабата по-скоро би го нарекал, с свинско коремче, пържени сладки картофи и сальса кайола, което е червен лук с люта чушка хилимо и много лайм. И това е просто самиче и малко майонеза. Това наистина е много хубаво лично. Наистина доста вкусно. Е много интересно, че към свинското коремче и още майонеза, нали, допълнително. Това е нещо, което... Али той лайма успява да направи баланса. Не, това е нещо, което се сблъсквам в Латинска Америка, което в Перу, може би, не знам другите държави как е, но ядат нещо пържено с ориз и майонеза. Винаги това нещо присъства на масата. Някакъв вид пържена храна с ориз и майонеза. И това малко ми беше трудно да го възприема, защото за стафа винаги имаше нещо пържено, което и те си го търсиха. Примерно, като имаше всеки понеделник готвехме риба за персонала и всеки път, като беше на фурна и като не беше пържен, аз бях щастлив и абсолютно всички останали бяха много нещастни, защото не е пържена рибата, примерно. Това е доста... я кажи за лайма, това, което си говорихме преди да започнем, колко е различен и защо цялото... То няма нищо общо с това, което абсолютно идва тук. Няма нищо общо. Лайма е толкова голям, може би 3 пъти по-малко от лайма, който сме... е пълен със семки вътре. Просто
киселеността е различна, самия вкус, аромата му. Интересното при този лайм е, че ако се остави, като се изтиска и всичко трябва да се изтисква на момента, защото ако се изтиска 1-2 часа по-рано в ресторант да се направи заготовка, примерно, почва да нагарча. Той хем оксидира, хем нагарча. Не оксидира, но почва да нагарча леко. Все едно се яде бялата част на лаймата, на такова им почва да има вкус. Продуктите като цяло, самия вкус на рибата, на морските дарове. Сега съм имал щастието да пробвам и морски дарове в Ранзен, Сен-Жак и Лангостини, в Франция от Британи съм пробвал много мумари и сенжаци. Съм пробвал наистина едни от най-качествените продукти, с които работя по цял свят, но определено в Перу морските дарове и рибата се отличават с вкуса си. И то отчетливо са доста по-вкусни. И това също според мен много помага за Перу да е такава дестинация, защото наистина се усеща осезаемо разликата в морската храна. И не става въпрос, примерно, разликата между перуански сенжак и примерно замразения сенжак, който може да се намери в България. Става въпрос за сенжака, с който работят в повече 3 звездни в Европа и сенжака в Централ, който осезаемо се усеща разликата в вкуса и колко високо качество е. И това се дължи на... Първо има много богато количество планктон в региони около бреговете на Лима. Отделно има едни топли течения, които са малко на север от Лима, които са много специфични за региона и доста от рибарските кораби, дори от Чили, дори от северната част към Колумбия, идват да ловят около Перу и напоследък перуанците изпитват доста проблеми с кораби, които идват чак от Китай да им обират морската храна. И това само показва наистина какво е качеството там. Сега за мен е голямо очудване, но най-голямо очудване е примерно като ни идват хора на стаж, като идват хора от Бразилия и от другата част, където са от към Атлантическия океан. И самите те откриваха огромна разлика в продуктите, в морските дарове и няма забравя касавата корена от маниока, което е навсякъде в Латинска Америка един от най-използваните корени за пребиваване, за хората, за бедните хора. Беше толкова очуден един бразилец колко е вкусен в Перу, направо не можеше да повярва каква разлика има между двата вида корени. Корена, който те ядат в Бразилия и касавата, която се яде в Перу. До такава степен има разлика в продуктите и начина. Да. И качеството. И качеството, да. За съжаление няма как Но, това, което каза, ако не го опиташ... Вдъхновен да отиде до Перу да пробва, наистина. Не случайно са една от кулинарните дестинации в момента в света и Лима са, така се каже, толкова силни с Централ и сега с Майдо и... Ти успя ли да посетиш някои от другите така по-известни ресторанти? Не, успях да посетя известните местни ресторанти, Астрит и Гастон Лемар, които са на Гастона Куба. Да, които са световно известни, но не съм бил в Майдо и в Майта. Бях в Кльон, който е сестринския ресторант на Мерито. Мерито е, може би, ресторанта според мен, който в близките години ще избухне много. Какво е различното там? Той е готвач, който е готвил в Централ дълго време. Това доста често се случва, нали, да са наследници. То е наистина навързано, защото както е примерно в Стокхолм, много от добрите ресторанти в Стокхолм са хора, които са работили в Ранзен. И в Перу много от хората, с които ръководят добрите ресторанти, са минали през Централ. И много отчетливо може да се види философията, но Мерито е ресторант, в който се вижда, че готвачът се откъснал от философията на Централ. Сандал си е собствен почерк, който наистина се вижда отчетливо и той е с венецуелски и с перуански корени и той готви микс между двете кухни и наистина като се вижда почерка на чинията и според мен то от човек, който не е бил в топ 100 изведнъж влезна ресторант от нищо, така че и хората го виждат явно. Хората го виждат явно. Много искам да си говорим още за Перу. Ще трябва да влезем в някакви рамки. Дай малко за тебе. Ти се връщаш в България. Mm-hmm. На къде гледаш? Какво си решил да правиш? Още съм в процес на... Може би съм решил, но може би съм в процес на мислене как да се случи на това решение, но мисля да го запазя за себе си за момента, докато не знам точния план как ще се случат нещата и какво ще се случи. Важното е да
останеш известно време и да се опиташ всичко това, което последните години си научил да по някакъв начин да го пренесеш. Тук имаме нужда. Смятам, че има в момента в българска сцена има доста добри места, така да се каже, и добри готвачи, така че Добри готвачи има, обаче трябват повече техни места, за да могат изцяло да си изкарат така философията и идеите. Да. Малко е, може би, с какви хора се съберем, защото ние готвачите сме малко егоцентрици и ако ни се даде пълна свобода и сме малко като луди с картечница. Може би... Ама това е пак част от опита, който си придобил във времето, да видиш, да се опиташ да намериш нали, в смисъл, когато си на 23 или на 25, най-вероятно ще се опиташ, нали, всичко, което си научил да иска. Обаче с времето, помадрявайки, може би... Се учи да ставаш по-обран, да, така. Да. Но... Има шанс да направиш по-умерена концепция, в която бизнеса и идеите все пак, защото трябва да се намери това. Трябва да има устойчив бизнес за всяко едно нещо, наистина, защото 16-те техники в чинията не хранят персонала, не хранят и бизнеса, така че трябва наистина доста с умисъл да се правят нещата и това е нещо, което искам да работя върху себе си, защото със сигурност съм малко като луд с картечница, защото така съм устроен, но наистина ако се трябва да се интегрират нещата, които се виждат в чужбина, ще е много трудно, защото според мен е наистина самоубийство да се... Абсолютно някой, ако се опита да интегрира едно към едно това, което е видял в чужбина и в България. Трябва да е... Винаги се задаваме въпроса какво би работило за мен в момента. Не как го правиха там, да го направим и ние така. По-скоро аз така си задавам въпросите в момента. Какво бих могъл да създам нещо, което да... Освен да мога да изразя себе си, като готвач и творец, но и да мога да създам нещо, което и да остане, не само да го направи след 3 месеца да затвори. Много, много добро мислене и за мен е просто този микс от бизнес, добра бизнес основа и постепенно надграждане. Един ресторант е маратон, както си говорим тук напоследък с голяма част от гостите. Това не е нещо, което е да спечелиш едно състезание и да си... Това е дълъг процес, има много стъпки. Най-вероятно ще има и много трудни моменти, но ти пожелавам така да подхванеш този маратон и да знаеш, че ще има и добри и лоши моменти, но да си следваш... Като живота, да. Да. Франдзен е може би най-неустойчивия бизнес модел, който може да бъде копиран в България. Това нещо може да съществува само по този начин, само в скандинавските държави. Начина на работа наистина е... Да кажа първо да обобща, може би опита ми и уменията ми, които имах до започването ми на стажа за Ючелин, бяха на много прогресивно. И за тези 5 месеца, с това, което аз съм научил за годините ми в България, то се умножи може би 10-торно. Защото мисля, че бях на правилните места, срещах се с правилните хора, научих правилните неща. Но Франдзен беше едно от местата, които наистина ми оставят почерк мен и ще оставят за цял живот за начина, по който работеха, за перфекционизма. Това нещо е буквално всяка една... Давам пример, тарталетките, които правихме, крустат ги наричаме, с шкурка ги шкурахме до сантиметър и половина и се проверяха с едни малки нивелирчета, дали са напълно равни, симетрични. И това нещо се прави за всеки един гост и това нещо отнема часове да се прави. И до такава степен се вглъбявахме в абсолютно всеки един детайл. И това е нещо, примерно, което не може да оцелее в България. Няма как да има почва, но там го правеха. Но наистина някои от нещата бяха много прости, но до такава степен бяха съвършени, че просто няма аналог само по себе си. И общо взето, може би единственото, за което съжаляваме, че отново в тези ресторанти бях като кон с капаци и не гледах по-обстойно. Нещо, което бих казал на по-младия ми аз, примерно, е, че ние като млад готвач отиваш по тези ресторанти дали за стаж, ти си за малко време там, искаш той е все едно да откраднем рецепти, но
тя сама по себе си рецепта нищо не носи. Трябва сега, като се връщам в периода ми от тези стажове, и нещо, което си спомням най-отчетливо е менталитета на хората там. Начинът им на мислене и организацията на самите ресторанти, начинът по който са организирани. Там няма хаос, няма го това крещене. Всичко е тихо, спокойно. Грешки се правят и там, но най-голямата разлика с повечето ресторанти, грешките никога не се сервират и грешките никога не се повтарят. Това е най-голямата разлика. Всеки си взима поука от грешката, всеки се опитва да си обясни сам на себе си защо е допуснал тази грешка, как мога да се подобри. И нещо, което бих посъветвал себе си, като бях тогава, е, че трябва да обръщам повече внимание на обстановката, не съм толкова вглъбен в рецептите, защото се стараех тогава да събирам рецепти едва ли не, което го отчитам като грешка. Ами, може би и за теб, и за тези, които ще тръгнат по този път, е важно да разберат, че това е такъв процес, който изобщо това да станеш готвач на едно различно ниво изисква повече качество от работата в кухнята. Просто това е може би много важно да го разберат. Но е важно да не се работи, може би да не се работи само в такъв ресторант. Аз пак много съм благодарен за пътя ми, който съм извървял, защото смятам, че е правилния, защото успях и за работата ми в Марине успях да работя с много различни продукти. В работата ми в Зорница успях да работя отново с различни продукти. По същия начин, както ние ставаме, малко или много ставаме копия на хората, за които работиме. И аз смятам, че в България съм работил с един от най-добрите и не само като готвачи, и като хора. И това си остава отпечатък върху мене и ми помага много сега, като отивам по тези места да работя. Ми помага неимоверно, наистина. Но работата само в един такъв тип ресторант може да е много, може да ти спре малко кариерата, защото за една година, примерно, аз в този ресторант съм правил само едни неща на тази станция. Не е като в работата ми в Зорница или в Марине, в която имаш много събития или налага ти се да правиш нови неща всеки ден. Но и лошото в тези ресторанти, което в България е хубаво, че го имаме в България, налага ни се да решаваме проблеми, които в тези ресторанти не се налага да решаваш. Проблеми с персонала, проблеми с доставчици, проблеми с логистики. Там има толкова добре изградени системи, че ти за тези неща не мислиш. Наистина, беше ми писало едно момче, докато бях на стажа и ми вика как се справя с напрежението в такъв ресторант и аз му казвам, за мен това е най-спокойната работа, която съм имал през живота ми. Буквално единственото нещо, което се иска от мен е аз да сготвя този омар, примерно. Да го сготвя перфектно. Все пак се развивам уменията си дълги години. Ако не съм уверен в това, че мога да го сготвя, няма смисъл и да съм там. И буквално единственото нещо, което ми се иска от мен, аз наистина съм подреден за сервис, да всичко да е перфектно, но да издам перфектна храна, това е лесно. Като не трябва да се сблъскваш с всичките проблеми, с които трябва да се сблъскаш в България, наистина много по-лесно да работя. За това съм благодарен, че съм минал по този път, защото ме е сблъскал с тези проблеми, с това да решавам проблеми и това много развива тези умения, така се каже. Благодаря ти за хубавия и откровен разговор и съжалявам, че нямам още много време, но пък пожелавам ти всичко това, което си научил и виждам в тебе имат страшно много неща, които те първа ще се развиват и ще изкачат. Пожелавам ти да ги развиеш и да вдъхновиш още много, много хора, които искат да тръгнат по твоя път. Надявам се. Благодаря ти много и до нови срещи. Благодаря за поканата. Благодаря и на вас. Това беше всичко. Очаквайте ни скоро с нови интересни гости.